Издаваме настоящата грамота на певческа група при Народно читалище Светлина 1924, град Земен, област Перник, за участие в тържествата по повод 150 годишната на Възроженска черква Свети Теодор Тирон. Заповядайте. Искам да спомена един човек с голямо сърце, един щедър човек. Това е господин Сотир Сотиров, собственик на мандрата Мандра Кияна в Самояново. Човека за това нещо, което разбра, че ние правиме. Човека е възхитен и ми подари 500 кофички айран, дарение на черквата и дарение за хората, за да могат всеки да си вземе и да се почувства малко, да почувства празника в Новоселяне. Един вид той много ми помогна, аз много му благодаря, да бъде жив и здрав. Нека Бог да му дава здраве и да му множи парите.